който е известен в научните среди като откривателя на, макар и не съвсем признато, но признато от много сериозни учени, най-старата българска книга, именно Ватиканският палимпсест. И сме го поканили специално да прочете нещо на старобългарски, а може би точно отказ от неговото откритие Ватиканският палимпсест. Заповядайте. С археология. В Софийския университет в София. Професор Александър Милев ми преподава чистата в български език. През 1980 година уредничка в архива на Петко и Пенко Фалейкови, госпожа Михайлова, открива неизвестно писмо от Григор Паричев до Петко Славейков. И тя го занесла на професора да го преведе. Но той отказва, защото е болен и не може да го превежда, затова наточил за мен да го превеждам аз. За съжаление, точно той почи на 16 април 80-та година. Когато видях началото на писмото, бях удивен. До редактора на българския вестник Македония в Цариград и започва така. Уважаеми господин Славейков, редактор на българския вестник в Цариград, Ница Арнасис оти с графо грекист, вулгарос он, което значи не се учудвай, че аз, който съм българин, пише на гръцки език. Това е... Това е според мен още едно безспорно доказателство за българския произход и съзнание на Григор Паричев. Той е написал редица свои съчинения на официалния гръцки език Катаревуса. Известно е, че той е написал Арматоловски 1860 година на едно политическо състезание в Атин. И е отличен с първа награда, лавров венец и 1000 драхми премии, половината от която дарява за благотворителни цели. Тогава гръцката преса е написано, че Григор Паричев е нов Омир. На следващата 1981 година, по препоръка на професор Александър Фогл, и препоръка също на професор Иван Дуйчев, заминах за Рим за търсене на нови изводи за българската история и култура. Малко преди коледните празници в библиотеката на Пио, това е папски институт за изтока, попаднах на сведения от френски преподавател Лоран. Открил 4 писма от вселенски патриарх Герман II от 1232 година, до папските кардинали на гръцки език в Атина, в Светогорски манастири и в Ватиканската библиотека. Не само на латински език, на който били публикувани няколко пъти, като други писали, че това било някаква измислица на латинците, които съблуждавали. И затова не е публикуван нито в Русия, нито в България.
до този човек ги публикувам и четете на гръцки език. И там се казва така, не само ние гърците, но и много други източни народи желаят уния с Рим, но и многобройният руски народ. Те и мегалоники том вулгарон Василия желаят уния с Рим. Този факт не ми беше известен, а нямаше къде да го търсим във Ватиканската библиотека, защото започваше ковид за ваканция и в Рим бяха затворени всички библиотеки. На 4 януари 1982 година забързах за Ватиканската библиотека, но затова писмо не успях да намеря съответния номер. Все пак, вместо това обаче, в ръкописите на един инвентар на гръцките ръкописи, постъпили през 20 век в Ватиканската библиотека от гръцкия доктор Николополос, забелязах кодекс Ватикано Греко 2502, Палимпсест на 100 листа. Текст грек посочва азбука и съдържание, текст славон не посочва нито азбука, нито съдържание. След мъчителни взирания с инфрачервени лъчи, успях да разчета само водон живон жена. Това е старобългарско изборно евангелие, изтрито и измито, и след това върху изличение старобългарски текст, написан същия гръцки текст, само че на гръцки език. След съобщение в българската редакция на Радио Ватикана на 24 май 1982 направих съобщение в духовна култура, също и на други места, и през 1996 година беше публикувано под заглавие Ватиканско евангелие, старобългарски кирилски апракос от 10 век на Палимпсестния кодекс с Ватикано Греко 2502. С авторите Дахил Кристанов, Анна Мария Чотоманова и Иван Долев, София, Сибал, 1996. Тук за четене предлагам да прочета в Собота Сиропус Ноиен Евангелие от Матея, глава МД, значи 42. То се отнася за това как да се молим и Господната молитва, молитва Отче наш. Так умно молите се, Отче наш, иже еси на небесех, да светит се име Твое, да бъде цесарство Твое, да бъде воля Твоя, яко на небеси и на земи. Хляб наш епиусий, това е един елинизъм, което пък подкрепя моята отдавна за публикация, че светите брати Кирил и Методий са превеждали в Мала Азия, в малазийски манастири, своите първи преводи и затова срещаме. Това е безспорно доказателство за това нещо. Един грък Трегел също говореше за пред Кирил и Методийски, пред така наречената монашка мисия. Те са превеждали заедно със своите ученици, всичките седем са свети седмочисленици български, така че ето ви един безспорен елинизъм от Мала Азия. Даш нам днес и отпусти нам длъги нашим, яко и мы отпущаем длъжником нашим. И не въведи нас в напаст, ето втора особеност, на избавени от неприязни,
яко Твое е Цесарство и сила и слава, веки. Амин. Това е от Палимпсеста, датирана е от началото на 10 век, т.е. от времето на княз Борис, т.е. княз Симеон Велики, защото той става цар едва 1917 година. Сега, може ли да прочита едно нещо за нещо много важно на сърбата си. Но... сега. Кой е черноризец храбър? Това нещо съм го публикувал преди 20 години. Духовна култура, но хората май не четат. Създателят на сказание как Свети Кирил, философ, състави азбуката на славянски език и преведе книгите от гръцки на славянски език, споменавано накратко за буквите, е един от най-загадъчните творци от времето на Златния век на българската култура от края на 9 и началото на 10 век. Творението предхожда с векове легендата за своя създател. Той е известно в стотина преписа от 13 век до началото на 19 век, а от края на 16 век отпечатано в Бухари и граматически ръководства в Вилнюс, Москва и други градове, които са библиографска рядкост наравно с ръкописите. През 1824 година руският учен Константин Калайдович обнародва текста на заглавието «Описменех чернолица храбра по Лаврентиевски и Иван Александров препис от 1348 година, като този за негов автор храбра». През следващите десетилетия до наше време чернолиц храбра става любимец на славистите, които издирват и отпечатат нови преписи и правят разностранни изследвания както за личността и делото на създателя, така и за началото на славянската писменост изобщо, защото единствено в този текст се посочва точна дата на този въпрос. Многобройните изследователи и техните съобщения и изследвания са посочени в монографията на Куйо Куев, Черноризец храбър, отпечатана през 1967, където се поместени известните до тогава 73 преписа текстуални. Сега са известни над 100 преписа. През 1843 година Осип Додянски публикува вроцлавски препис от 16 век, където сказанието следва непосредствено след летопис, започващ от Първия Вселенски събор под заглавие. Съказание, како състави Свети Кирил философ азбуко по язик от славянско и книги преведе от гръцки на словенски язик. Текстуално отношение, преписът принадлежи към най-старите текстове. Задължително е заглавието на изследването на Бодянски. От древнейшим свидетелства, що черковно-книжовния език е славяно-български. През 1847 година Срезневски издава Савински препис от Далмация, а през 1851 Шафър публикува отделна книжка под заглавие «Нихът храбра за славянските писмена» въз основа на 4 известни тогава преписа. На следващата година българският учен в Русия Спиридон Палузов помества московския препис от 15 век в знаменитата си книга за Симеоновия век, като паметник на това славно време е България. Следват откритие на нови преписи и изследвания на учени като Ягич, Лавров, Вилински, Новакович и други. Заслужава отбелязване факта, че още през 1875 година Любен Каравелов не само издава текста на трактата, но е склонен да отъждестви черноризец храбър с Йоан Екзар. В края на 19 век името на храбър като български книжовник се налага нашата научна и учебна книжнина. Особени заслуги през 20 век имат изследванията на професор Йордан Иванов, който публикува два от най-старинните преписи – Дубравски и Хилендарски или Мордарски според кое. Както и други български учени, но особено Куйо Куев
който лично открива десетки неизвестни преписи и публикува на едно място всички преписи, снабдени с точни сведения за тяхното местонахождение и сигнатури, а в умното изследване проследява подробни основните въпроси, свързани с възникването и развитието на славянската писменост. Българският учен посочва различните мнения относно името и псевдонима Чернотец храна сред старобългарските книжовници. Изолирано остава предположението на Лавров, че храбър бил западен славянин, но по-интересна е възможността той да е южен славянин, живял дълго време в Моравия. Още неговият ученик Вилински намира за по-естествено в лицето на храбър да се види българин, който може да е пребивал в земите на западните славяни. Това нещо, според мен, е важно, защото Боню Ангелов намери в московски ръкопис сведения, че Иван Мейзърх е работил в Рим. От средата на 19 век сред учените слависти се утвърждава мнението, че авторът на текста е българин. Но кой е той? Едни предполагат, че това бил литературен псевдоним на Константин Философ Свети Кирил. Това е чешки учен Хануш. Други е Свети Климент Охридски. Това е френски учен Смолен. Т.е. чешки учен Смолен. Трети – Йоан Екзерх. Илински, 1917 г. Четвърти – Свети Лун Вайган. Пети – Симеон Велики. Това е Васил Златарски, Гечев и други. Шести – Черноризът Борис, брат на княз Борис Михаил. Това е Емил Георгиев. Най-много са привържениците на мнението, че Черноризът храбър е псевдоним на Симеон. Но след разглеждането на всички предположения, Куйо Куев утвърждава мнението, че на храбър трябва да се гледа като на отделен български книжовник и че заглавието писмене в Черноризът храбър сочило най-добре за кого е думата, за автор на съчинението, а не за автор на писмената. През 1980 година излезе от печат друго важно издание. Критическо представяне на текста от италианската славистка Алда Джамбелута Костова и словоуказател, подготвен от Екатерина Добромаджиева. Структурата на изследването посочва основни правила, текстозагледа, проектира, невини и най-стария препис и най-добрият. Добре. Да, добре, извинявай. Сега най-важното е, че наскоро беше открит даже втория, че има два преписа, в които преписа е посочен след една книга, и се посочва, че той е номер 55 след безспорното произведение на Йоан Екзерх Български «Небеса». И по този начин, след като няколко пъти други учени са посочили, предлагали Йоан Екзерх Български, аз смятам, че това вече е безспорно, защото той е живял в Рим, т.е. живял е сред западни славяни, отлично е знаел гръцки език, знаел е и латински, защото той е превеждал едно тълковно евангелие от латински на български, а не на чешки, както постоянно говорят хората. Така че това, моля да ми извините, но това смятам, че включително, значи, трактата за буквите е едно от най-често разпространяваните книжовни произведения на старобългарски по целия свят. Благодаря. Благодаря и аз. Сега продължаваме с друг любим